Коста Хорица, аз съм козичка. Аз съм Херобрайм и съм козичка. И в този епизод ще играем God Simulator Jumpinist. Ох, не, тапака не пада. Качих се на ограда. Иха! И вие сте една козичка и вършите глупости. Иха! Сега ще си взема огнефъргачката на топки. Топкохвъргачката. Здравей! Благодаря. Така. Та. И стреляме топки. Коза стреляща топки. Това е ново нещо. Кое? Вие сваляте ли я? На нея нищо не трябва да сваляте, само нея. Какво? Какви видове топки стреля? Бели. Някакви за тенис. Амале, аз стритнах топката, тя излетя на майната си. Са количките ми, содата ми. Взех сода. Не, това ще ме отрови. Вие искате да ме отровите ли е? Айде сега да ви видим. Чакай, теб ще хвана. Къде беше? Не, загубих. Да. Да бе, човек. Така, сега да го заведем този на майната му. И така, качваме се. Това е най-нормалното качване на коза по стълбите. Така. Вижте го този. Виждате го този какъв голям гъс има е. Гледайте го. И тумбака му. И... Добре, качваме се най-нормално. Козата крадец! Козата е лоша! Не, махай се, тъп човек. Тук те затворих, тук ще живееш, това ти е новия дом. Отивам да си купим чипс, грозна кола, добре. Как нищо ти няма, бе? Добре. Чакай, ще гръмна преди това бензиностанцията. Окей, не бях аз. Оставете ме, не бях аз. Окей. Къв си ти е? Чакай, сега ще ти я убия. Айде. Не бях аз. Той сам си падна. Начос, може ли да го взема, млада госпожо? Ако паднеш, значи е да. Какво та лети, бе? Не, бе! Добре, падна, значи да, окей, чао. Приятна работичка. Не, изпуснах си чипса. Чипса ми. Не, дайте ми чипса. Не, той си е мой. Добре. И, ох. Не, гръмна ми чипса. Окей, гръмна ми чипса. Ето го. Ще го изядем на спокойствие. Здравей, жено. Какво правиш? Какво? Чакай. Не! Минахме върху чипса. Чешем се дупето в земята. Ало. Здравей, млади менеджери! Чакай, менеджер! Не бях аз, той сам се качи. Козата! Вие пишки ли искате? Ще ви дам пишки, накани ще ви дам, накани. Не бях аз.
ти. И всичките са ламдури тука. Матраците. Купете сега на цена от 30 лева. Платете 1 левче за взимане и ще плащате 30 лева на месец. Така. Защото те са най-добрите матраци за кози. Да. Спускащи се, ако искате да видите спускащи се топки по празалката и една козичка, просто се абонирайте за канала ми. Не, козата се заклещи. Козио се заклещи и пада. Ако искате да гледате такива луди кози, се абонирайте за канала ми XX Herobrine BGXX. Чу. Тоест, за моя канал XX Herobrine BGXX. Изскок. И ще видите гъза на коза. Странността на козата. Изпускане на козата. Затова се абонирайте за канал Лами, който тук що споменах името му. И ще видите как има кози, които разбиват врата. Коза, която разбива врата, ще видите. Точно така. Или която разбива врата на бавен кадър. Или коза, която тича на бавен кадър. Като луда козичка, каквато е. Затова се абонирайте за канала ми XX Herobrine BGXX. Да. Дън. Лудата козичка, съжалява. Лудата козичка. Бързата козичка. Бавната козичка. И други. Затова се абонирайте за каналчето ми. Линк към описанието. Долю. И ако искате да видите коза, която стигна толкова далече, просто се абонирайте, както казах, за канала ми в линк, който ще бъде в линк на описанието. Просто това беше най-големия чешан скок. Да! И така нататъка. Майнкрафт, Counter-Strike и много други. God Simulator, Hello Neighbor и така нататък. Вие напишете долу в коментарите каква игра да играя и може да я играя и да снимам на нея. И ако ви искате да видите как се преби тази коза, просто пак се абонирайте за канала ми. И ако искате да видите коза скачаща на батут, харесайте клипа и се абонирайте за канала ми. Палец нагоре. И джампинг коза ще видите, която джампира на батут. Толкова луда коза виждали ли сте някога? Ето, ако не сте, ето че сега го виждате. Затова се абонирайте за канала ми. XX Herobrine BGXX или както казах XX Herobrine BGXX и така нататък. Вярвам, че ще го направите. Палец нагоре.
Напишете в коментарите на коя друга игра да играя. И до нови срещи!